Явно звъни. Сега 4-0, DS и зелена слушалка, нали така? Точно така, да. Ама сега мога ли да го направя веднага, че не искам да ми звънят такива педерасти? Да, сега го правите и до 10 минутки ще влезе в сила, Гри. Значи до 10 минути пак може да ми звъни, така? До 10 минути е срока да влезе в сила, може да влезе след една, не мога да ви кажа вече. Дано да влезе, не мога, не искам да ги гледам. Таки. И после как мога да махна отбраната? После вече ще ви дам други. Той е същия код, само че в началото вместо звезда е DS. Вместо звезда е DS и друго всичко е отзад, така? Да, другото всичкото е еднакво. Много ви благодаря, да сте жива и здрава и дано да се реша проблема, че ми омръзна с тия мангали. Умрели. Благодаря, да си жива и здрава. Благодаря. Сега го вкарвам кода. Благодаря за обаждането към Вива Колон и лека вечер. Чао. Кода. Стига си звънял, ще го туря на майка ти, сега ще виж къва звезда ще опа на маса. Моля, отговорете на въпроса. Бихте ли Вива Колон на ваши близки, приятели и познати? И аз дам жена да не помисля, че на нея го викам това. Така, 332. Сега ще ви ева майката, ще ми звънниш на кура. Сами звънни на дъртия кур. Да го туря на майките, да го туря аз на тебе. На дъртия кур ще ми звънниш повече. Да.